стрела от Вашите аплодисменти за Делчо Младенов. С мотоциклет Сузуки. От седма позиция Александър Георгиев с номер 34 VND Racing с мотоциклет Ямата. От осма позиция с номер 9 Георги Брандийски от Claudius Racing с мотоциклет Кавазаки. От девета Рогоза Георгиев номер 71 VND Racing. И от последна Кристиян Ганев с номер 6 Freestyle Racing. С мотоциклет Сузуки. Искам да дойда на чаша за гърба Шарлото. С знакането 50-80 сантиметра към старта. Добре беше. Ама как го изпреварих? Трудно, но. Не ми дава, показва палка. Аз знам как се прави да неща. С 102 Георги Янков, Claudius Racing. Спечелихме, ама никой не дам. Всички печели. Така знам, как я брат, аз година за първо. Снимайте, благодаря. Ще кажа, че ходим сериозно. Скажи ли си? Браво, колега. Да? Моя. А? Ще ми чупиш каските, бе. Вие не хвърляте, аз не гах беги. Когато ми не пише най-навънка. Също там люти от този календар не е така. На нашия календар. Победител на Александър Телоров. След него с пети номер Ариан Цанков и с номер 19 Кристиян Ганев. Ще отпуснат един участник, защото давам другата класа 450 сантиметра. Да, аз ще се обадя си. Стара, Мира! Ти вчера не раздава, днеска раздаваш. Подпиши един за мен. Ела, аз се разпиши на докторката на календара и ти. Беше в теб, Надежда. Ти не го пишеш. Така, айде момчета. Много любов. Чудесно. Искам да взема никакви. С маслените ръце. Може ли така? Не така. И господина да се подпиши.